Каква позиция ще защитава България на Европейския съвет относно миграционната криза и мнението ви за това засяга ли се суверенитета на отделните страни след предложението на комисията? Аз се радвам, че това, което преди месеци говорих, на практика това стана и позиция сега на Европейската комисия. И съм доволен, че тук и на Европейската народна партия, и на съветите, които защитавахме, и при посещението в България на лидери от Европа, ясно и точно на границите им обясних как трябва да се охраняват шенгенски граници. Така че позицията продължава и се надявам да стане на Европейския съвет, да се ограничи притока на мигранти, тези, които са вътре в Съюза, да намерят своята реализация, образование, работа, здравеопазване, да бъдат интегрирани с една дума. И след това на квотен принцип, колкото трябва за Европа или колкото може да се приема, тогава да бъдат приемани. През другото време на контролно-пропускателните пунктове на външните граници да се извършват необходимата проверка и съответно да се пропускат тези, които действително бягат да спасяват живота си. Тези, които търсят по-добър начин на живот, трябва да бъдат третирани като икономически мигранти и съответно да търсят по друг начин прехраната си, след като намерят дадена държава, къде да го правят. Така че аз съм твърдо за външните граници да бъдат охранявани, така както българските. А тези държави, които не могат да се справят, така както европейските фондове са на практика европейска солидарност, да бъдат подпомогнати и съответно да могат по-добре да се справят с задачите си. Господин Борисов, ви идвате в един труден за България момент, ако ви... Смисъл? В смисъл, някои медии определят, че има правителствена криза. Господин Местан, например, вече няколко пъти казва, че не изключва избори следващата година. Вие как ще коментирате примерно тези? Не коментирам другите лидери. Всеки си има партия да си я гледа. Ако искат, можем да си премериме силите пак. Това е. Винаги съм го казвал. Допълнително 40-50 милиона за избори. Допълнително напрежение в държавата. Във всички случаи това намалява инвестициите. Във всички случаи едно служебно правителство трайно дестабилизира страната след това, защото от какво са недоволни? Че ръста на икономиката е 3%, че свалихме дефицита на 2%, че 3 милиарда и 700 милиона лева изплатихме на вложителите в КТБ, които те съсипаха, че 2 милиарда и 600 милиона лева повече има бюджета от контрабандистите. Искат да им върнат парите на контрабандистите ли до година? От кое са недоволни? Всъщност, че всяка година за всеки празник по 50 и над 50 милиона даваме за българските пенсионери да получат добавка извън бюджета, че това, че се отремонтираха старите магистрали, че това, че усвояването на еврофондовете мина над 94%, бяха абсолютно спрени. От кое са недоволни? Кое по-добро ще им се случи? Че селските програми тръгнаха, въобще не бяха акредитирани, вие добре знаете в Брюксел. Кой иска това да се случи? Добре дошли са на избори. Кой може да постигне това, което постигнахме за една година? Че здравната каса от 400 милиона повече и даваха миналата година. Сега е под 10 милиона дефицита. Че всеки ден откриваме и почват да работят най-важно. Най-добрата апаратура в по 4-5 страни има медицинска апаратура, така каквато има вече в България, че няма да имат чакащи и списъци с месеци да чакат да почват онкоболните лечения. Кое не им харесва? Кое от всичко това не им харесва? На няколко групи, които бяха свикнали да се хранят олигарси от контрабандата. Че бензина падна под 2 лева след на нашите мерки. Що не паднат цените сега? Когато стана 2,50, всички ще да дигат цените двойно, нали? Що сега не свалят цените? Кое не им харесва? Че падна цената на бензина? Че се направи конституционна реформа, която дори не сме мислили, че може да мине в един такъв парламент. Който иска да каже, аз искам всичко това. Да го няма, защото ще се случи еди какво си. Тогава ще го разбера. Ама всички да искат да ни намират
кусури непрекъснато, а да знаят, че са се провалили, да знаят, че няма да могат да се справят по-добре. Кой може да се справи по-добре от това правителство? Кой? Радан Кънев? Как? В изолацията, в която изпадна. БСП, ние видяхме ги преди една година и аз изброих къде се провалиха тотално. Или ДПС, с кой? Като има предсрочни избори, с кой? Искам да ги питам. Аз ясно и точно казах. Ще си дам здравето и си го давам за тази стабилност и да можем България в този размирен свят да е стабилна. Това, че дойдеха и от Турция до Англия, лидерите и Германия и Бавария да кажат, че се справяме добре. И да ни дадат за пример. Защото ние действително полагаме огромни усилия във всички сфери. Във всички. Така че всеки, който иска да се случи това нещо, да се заяви, какво по-добро ще направи. Само преди година са били тези другите партии. И аз изброих това, което ни сътвориха. Или аз трябваше да дойда да им оправя на вложителите от това, че фалираха КТБ. Хората си прибраха парите оттам. 107 000 съдби си взеха парите. Това, което те са бориха. Така че моята добрина, толерантност, желание за стабилност има все пак някакви граници. Тя е в рамките на нормално. И затова аз казах, ще стоя, докато съм поел ангажимент към Реформаторския блок и към ГЕРБ. Радан Кънев беше този, който държеше да знае и да се вика под клетва, че ще изкараме 4 години и няма да разбутам аз правителството. Всички ме подозираха, че аз ще търся предсрочните избори, за да може да си направим по-голямо мнозинство в парламента и да отидем към президентски избори. Едновременно. Нали? Това тебе заподозираха. Сега не тръгна ли точно от Радан Кънев искане за оставката на Владислав Горанов? Заради този дан? Как няма да го ядат? 2 милиарда и 600 милиона повече събрани в бюджета за миналата година от контрабандисти. 2 милиарда и 600 милиона финансовия министър чрез приходните си агенции. Разбира се, с помощта на МВР, прокуратурата и всички останали. Или че свали дефицита под 2%, вместо 3,8%. Как няма да му е